Здравейте! Казвам се Драгомир Димитров и днес ще ви представя темата за разширените списъци за контрол на достъпа Extended Access Control Lists. В това видео ще си припомним какво представляват стандартните Access листи и какви са приликите и разликите между тях и разширените Access листи. Във второто видео ще разгледаме спецификите и конфигурацията при разширените Access Control листи. Нека си припомним какво е характерно за стандартните Access листи. Access Control листа е последователен списък от редове с действия, разрешаващи или забраняващи определена комуникация. Всеки пакет, който премине през интерфейс с конфигуриран Access Control лист, се проверява за съответствие с редовете, започващ от първия и вървейки надолу до последния. Ако не се намери съответствие, тогава пакета се игнорира, тъй като в дъното на всеки Access Control лист има ред Implicit Deny, т.е. ако сме достигнали до този ред, пакета не се обработва повече. За да разберем за кой хост или мрежа е даден ред, използваме обърнатата маска. Обърнатата маска има същите функции като Subnet или мрежовата маска, но се нарича обърната, тъй като битовете, които трябва да следим за съвпадение, са маркирани с 0, а тези, които можем да игнорираме, са единици. Разгледайте примерите в слайда, за да си припомните как работи Wildcard маската. Според това, дали даден пакет достига ротиращата таблица за определяне на маршрут или не, имаме входящи и изходящи Access листи. При входящите първо се проверява дали пакета може да бъде обработен от ротиращата таблица, докато при изходящите маршрута вече е намерен и пакета е постъпил в кеша на изходящия интерфейс. Тук следва да се провери дали той може да бъде изпратен или тази комуникация не е разрешена от изходящия Access лист. Правилото на трите P може да се интерпретира последния начин. Един Access лист per протокол, per direction, per интерфейс. Т.е. за определен протокол, посока и интерфейс. В примера с рутер с два интерфейса и пуснати IPv4 и IPv6 протоколи, може да се конфигурират максимум 8 Access Control листа. Нека си припомням как работят TCP комуникациите. Започва се с процеса наречен TCP Three-Way Handshake. Целта му е да подготви сесията за данните от самото приложение. Всеки флаг има своето значение, като началото се задава с SYN флаг, а края с FIN. По време на комуникацията се изпращат и acknowledgement флагове, които потвърждават вече получени сегменти. В конкретиката на Access листите, TCP сегментите идентифицират на кой порт работи услугата, която се достъпва чрез съответната комуникация. Можем да филтрираме по порт на източника, но в 99% от случаите важният е порта на получателя на трафик. На слайда виждате някои добре познати портове и услуги. Филтрирането на пакети чрез Access Control List следва строг алгоритъм. Както вече споменах, инспекцията започва от първи ред и върви надолу, докато не се намери съответствие. В примера тук се проверява откъде идва пакета и какъв тип услуга се търси. В зависимост от източника на трафика, той ще бъде пропуснат, ако е от мрежа А, или ще бъде спрян от Access листа, ако е от мрежа Б и се опитва да достигне някой веб сервер. Тук ще си припомним основните разлики между стандартните и разширените Access листи. Стандартните филтрират само на база източник на трафика, докато при разширените може да зададем доста критерии за филтри. Източник и получател на трафика, портовете от транспортния слой на източника и получателя, както и типа на протокола.
Ето и пример за филтриране чрез стандартен и разширен Access List. Стандартният инспектира само полето Source IP адрес, като в случая ще разреши комуникации, идващи от мрежата 192.168.30.0. Разширения Access List ще разреши комуникации, идващи от мрежата 192.168.30.0 с получател който и да е и търсещи web услуги, работещи на TCP порт 80. Access Control листите могат да бъдат номерирани или именувани. При номерираните трябва да знаем типа на Access листа, стандартен или разширен, за да изберем правилен номер, докато именуваните дават възможност за редактиране в движение на Access листа. Имайте предвид, че именуваните са по-предпочитани, тъй като се конфигурират по-лесно и в името можем да вложим смисъла на дадения Access лист. На този слайд може да си припомним къде е най-добре да се конфигурира Access лист. Разширените е добре да се конфигурират максимално близо до източника на трафика, докато стандартните, които инспектират само полето Source IP адрес, се конфигурират възможно най-близо до получателя на трафика. Разбира се, има и други фактори, които могат да наложат конфигурация на Access листа на определени други места. Нека сравним къде следва да конфигурирате стандартен Access лист, който цели спиране на трафик, идващ от мрежата 192.168.10.0 да достига мрежата 192.168.30.0. Тъй като правилото е да се конфигурира максимално близо до получателя на трафика, най-удачно е това да стане на рутер R3 интерфейс G00 в изходяща посока. В този слайд ще разгледаме къде е удачно да конфигурираме разширен Access лист, който цели спиране на Telnet и FTP трафик, идващ от мрежата 192.168.11.0 до мрежата 192.168.30.0, като всеки друг тип трафик от 11-та мрежа трябва да не се филтрира. Златното правило при разширените Access листи е да ги конфигурираме възможно най-близо до източника на трафика, затова логичното решение е това да бъде на рутер R1 интерфейс G01 входяща посока. Така ще ограничим съответните видове трафик възможно най-рано. Надявам се, че сте успели да си припомните за какво се използват Access листите. Моля, изгледайте и втората част от темата, където ще научим повече за специфичните особености на разширените Access листи.